знаете как ми се е приходило на сватба. Сега като се замисля покрай мен, вече всички се жениха, бе, женени са. Вече деца имат, няма на кой на сватба да отида. Ами ти така, като чекаш още малко, ке одеш и на внуците на сватба. Македонска, аз мислех на твоята сватбица да отида, ама ти такава проклета да знаеш, никой няма да те вземе. Абе, сватба. Аз, като имам двама идиоти, за какво се жених, ама това е отделна тема. Аз миналата година бех на етървения ми син, на Петко, който се пада, че се зле с родата, син на Зъл, на етървения ми син, Езет. На готина сватба си бил и как беше? Не, знам, то ще беше... Значи, магарето, за какво канат на сватба? Да работи. Стига. Моля ти се, похвалих се, че имам камера и тъй като казаха този, Зета каза, Чичо Шишо, ела да снимаш сватбата, искам вика да ме снимаш с всеки един от гостите, как я ми пие, как ми поздравява, 190 души сватба, направо ми се разгони фамилията. Така, заспах после. По-отделно ли, бе, всеки? Отделно 190 човека с всичко. Отделно пак свата ми каза, Шишо, искам вика да снимаш тайно, ако някой си поръча допълнително сметката, да после като видим кадъра и да си платят сметката. Голема трагедия беше. Ма ти се съсипал, бе. Съсипах се направо и побелял съм целия от тогава. То коса не остана. Ме ужас ти кажа. Здравето ми се взе, ама аз вързах брояча на таксито за касетката, за брояча на камерата. За 4 касетки, по 4 лева на минута, избих таксито, лизинга на таксито за 4 години. О, Македонска! Това ли е бара? Си, най-накрая да дойде сега. От кога си обещала? Здрасти. Здрасти, Гошко. Македонска, здрасти, как си? Добре. Сядай тук, сядай. Македонска, кое е това прекрасно момиченце? Това е Сиси, със студентка ми от университета. Запознай се. Приятно ми е, Аспарух, студент от вечния университет на живота. Донеси едно кафе и едно коняче за момичето. Приятно ми е. Георги. Да. Казвам го беше. Мъжа съм. И на това момиченце. Здрасти, Гошо. Здрасти. Като донесеш кафето и конячето, сметката на мъжа и Гошо. Да. Ние сме тук с една голяма молба. Така. Искаме